Здравейте, приятели! Днешното видео ще бъде Brawl Stars. От годината Brawl Stars не ми пише. Тоест, аз игра толкова много. И аз ще ви Добре, приятели, започваме. Аз играх с и чакайте, сега ще играем Brawl Stars отново. Ето с моя приятел. Да. Ние стоим на студено, защото много говорят. И ние сме българи. Но ако знаете, аз имам от него, то голям герой. Да. Ама не мога да ще му правим талант. Да, и за това, че... Ама защо няма интернет? Добре, приятели, аз ще играя. Разбира се. И приятели, надявам, че когато приключим с видеото, дайте на пауза нагоре. Отново ви казвам, защото казах много пъти. Пауза нагоре. И да се абонирайте за камбанката. Аз казах това. И приятели, Бог да ви благослови. Не ли казвам това? И... колко се? Бягам. Колдри не може да убиеш, бе. Колдри не може да убиеш. Умрях. Гадост. И приятели, гадост. Казвам ви, че е гадост. Приятели? И приятели, по принцип аз играя Minecraft и Brawl Stars. Brawl Stars. Добре. Сериозно. Гадост. Не, минус само имам гадост. Добре, приятели, ми сега ще чакам 5 часа. Добре. Ако ми купиш това. Не. Махнахме. Пак. Добре, чайте за момента. Така нататък. Ето. Добре. Бай! Нали? Добре, отивам пак. Не знам, ще отивам. Ето хора. Аз имам и аз брата. Искам да ви кажа.
Имам сир. Да. И давай. Сериозно. Умря приятелят ми. Сериозно. Добре, ще да се бия. Ето това си гласа сър. Моят брат е нани. Искам да го направя, но няма се време. Да. И умрях, приятели. Слушайте. Защото аз правих много минус. И сега, приятели, чакайте на момента. Приятели, не знам с кой да играя, имам... Не знам, ама в моя друг телефон има... Биби. И Росло. Аз играя винаги с тази. Ами, приятели, сега ето новите ни. Здравейте. Здравейте. Иска да сменяме телефоните. Да, ние сме в студено. Защото не ле зима. И мисля, че ще бъде възхът. Сега, приятели, ето тук ми са конторите, т.е. бутоните. И ето тук и вижте паличите. Затова, че обичам толкова да не направя камери. И затова, че ще изтия. Да? Не. Онма искаш ли? Да. Приятели, сега, ако знаете как се пише това, това е лесна работа. Хора, искам да ви кажа, че имам 2 профила. Да. И аз имам 3. Не. Шегувам се. Имам 2. Не. Един имаш. Да, бе. Имам 2 профила, лъжеве. Ето казвам пред Бога, той не знам. Аз имам 2. Добре да се купим. Първа буква, знаеш каква е? Хит. Знаеш каква? Направи И. Иване. И. Добре. И. Да, иде И. Добре. 2. Къде е 2? Обратна М. Да. 6. Не. Да, тази е. И ето гледай. Тази е най-трудната. Най-трудната. Айде. Това не направихме набързо. Това не е толкова. What? Какво направихме? Какво объртахме? Ела да видим, чакай. Всичко е правилно. Ти направи тази, но... Тази? Да. Тя ти каза да направи. И ето, приятели, но правихме защо... Аз казах да направи И, той направи Н. Еми, аз направи се другия раз, Добре, на мен ми се писка, но сега не може. Добре, приятели. Там на средата. Остави ги за мене. 2 на тебе, 2 на мене. Айде. Бягай. Бягай, че аз няма да чувам тебе. Аз взех 4. Арева ми бе. Айде бе, сега ще го измамя. Ето аз. Добре, чайте. Аз имам сърч. Еми да. Това го казах. Нали? Да. Добре. Не мога да се не убия, но... Както тя се убия. Аре, изхарчи се ута. Той беги иска направи ето там. Нещо на мене. Ой, сърч! Не, малко животи убие сърч. Аз бяха на 400 живот. Не! Добре, дей. Няма. Умреш?
Само че сега първо ми се сбива. Опа! Видя ли какво ви правя, бе? Да? Ще ги бия с това. Спокойно, бе. Само той не може да бие. Ама, лучше ми се зарази компютъра. Беля! Беля! Уби! Браво! Аз скочих на жълтото. Да. Yes! Двамата казахме yes! What? Виж какво ми даде, бе! Добре, айде в жълтото. Това много гумна за тебе. Виж да искам! Вземи си другия телефон, защото тук няма батерия. Не. Има 7%. Да, ще направим малко. Не, няма да направим друг клип. Малък клип, не е толкова дълъг и готов. Чай не! На Шели ще ги дам. Защото това ми е любимка. Хора, чакам на Шели гаджет. Добре, приятели, можете да ме последвате в TikTok и в YouTube. Разбира се. Да, и аз го последах и направих. Имам сквиши, приятели, имам сквиши. Аз имам. Да, сладолете. Аз имам близалка, аз имам. Много. Аз имам Купча, ама ги свъря, защото беше. Добре, сега. Какво пишеш, бе? Какво правиш ти? Събувам се, бе. Не беше това, забравих. Аз знам да чета, но забравих. колко лъжа. Лъжа, бе, аз съм първи клас. Ти си в градината. Ама да, аз съм на градината, ама съм по-учен. Да. Ти, ама съм в градината, ето казвам ти. Ако има две куф... След Бога да не ме кажа, да съм ген. Това приятели бе. Приятели, това беше друго. Вие не знаете. Ако знаете това език какво е, това е турски. Не, това не е гойби. Това си добие то скарал. Добре, и знам, че ще ме убие. Има луд. И съм убит. И приятели, надявам, че видеото да ви харесва. И чупете лайк бутона и се абонирайте на нашия канал. Да. И защото сега падаме батерията. Дайте по едно палче нагоре. И бай! Но чайте още няма да го направим. Когато свършим с играта, видео се. Аз го видях като тебе. Ето тук, в храстите. Ето гледам, ето го. Пак е примо. Готов се. Аз да видим хора. Да. Айде, аз имам 250. Добре. Може ли да си малко по-бърз? Айде да видим хора. Не, пари. Най-накрая парички или не ми стигат. И приятели, надявам, че видеото да ви харесва. Ето хора, сега си чакам на Шели. И приятели, надявам, че видеото да ви харесва. И вижте какво ми се изкара. И приятели, пак ви казвам, в мой TikTok пишете Ани Балинова. И ще видите, това е на както му фамилията. Ами да. Та-да. И айде довиждане, приятен ден. да, Бог да ви благослови.